като загуби нея, уволнението бе следващото най-лошо нещо, което се случи в живота му по пътя на разрухата. Какво следваше сега? Нямаше представа. Просто легна в леглото и се опита да заспи. Нямаше начин да успее. Може би след 2, 3 или 4 часа би го направил. Но не и сега. Стана и включи телевизора. А там видя нея. Добър вечер, вие сте с HTV и продължава издирването на Кристин Уайт, която в последни данни е забелязана да напуска училището, което учи. Разпитването на свидетелите продължава, както и притърсването на региона. Има някакъв проблем, дами и господа, с звука. Снимаме. Чия беше идеята за филма? Идеята беше моя, да без хората в него, той нямаше да бъде това, което е. Това беше накрая. Добър вечер, вие сте с HTV. Продължава издирването на Кристин Уайт, която в последни данни е напуснала училище, където е учила. Да си не го знаем. Снимаме! Пепи! Пара, снимаме. Чия беше идеята за филма? Идеята беше моя, да без хората, които... Вижте, не да знам. Готови ли сме? Аз казвам. Само хайде нещо има. И шипни го пак. Аре! Давай. Добър вечер. Не е възможно да си ги забравила. Добър вечер с HTV. Продължава вечерта Кристин Уайт. На Кристин Уайт просто. Да, продължава издирването на Кристин Уайт, която по последни данни е забелязана да напуска училище, в което учи. Не мога. Мона. Аз мисля, че си много добра. Добър. Мале, Че го е хора. това беше импровизиран смях. Както и притърсването на региона. Давай. Ти си пиши с чулката. И това беше всичко. Справи се отлично. Мисля, ще се случи първи продаж. Се получи добра статия. Репортаж, да? Добре, следи така.
Добре, отивам да предоставя материал на редактора. Добре, излезе са. Вече ще е готов, но ще бъде поместен. Благодаря ви още един